Ето до къде стигнахме с ремонтите. Ще тук горе-долу едно към гьотър и леко е запълнено. С разтвор, който ни оставяше от другите ремонтни работи. Т.е. тук специално не сме планирали да го направим наведнъж, а полека-полека, като ставаше материал, запълвахме. Ето това е нещото, което подготвихме специално. Т.е. тук вече, за да може да се оформи горе-долу и за да се слага вече ъгъла, го оформихме, слагахме на старче, напълнихме го както трябва и го изтегляхме съответно, за да стане горе-долу равно, ето вижда се. Сега тук предстои да се сложи ъгълче и от тук нататък вече почваме изцяло опълнене и изглаждане. Тоест това ще стане вече наведнъж. Има тази възможност. Там долу също им предстои да вършим работа по шамфранца. Ще запълним ето тук това. Ето тук от тази страна. Ще се изтегли по ъгъла и това нещо ще ни служи за майка. Ето от тази страна и ъгъла ето там отсреща. Между тях ще изтегнем с мастар. Тук е по същия начин, ето там ще си опъним в средата една майчица и между тях после ще изпъним това нещо нагоре и в този ъгъл ще направим същата работа. Запълваме ето това с гипсова мазилка насам и насам. Ще трябва да се гарантира тук от тази страна. Окей, значи запълваме това с гипсова мазилка в тази посока и в тази посока. След като ги запълниме, тъй като дръпнат, стават като майки. И между ъгъла, който ще сложим ето там, и този ъгъл, който го изпълним като майка, между тях вече с мастара ще изтегнеме и ще изравняваме всичко. Така, тук има една цепнатина, не знам дали се вижда. Какво правим в този случай? Тогава си я купа. Това нещо трябва да се изкърти и да се запълни наново като хората. Той без той се вижда, че тук е доста криво. Как са го направили толкова криво? Няма идея, няма значение. Значи това нещо го къртим. Ако е само цепнатина, но е здраво, тази цепна се изкъртва. На дълбочина горе-долу около 5-6 мм и го изпълваме с фугопълнител. После се удря още една ръка отгоре с фугопълнителът. За да не се пукне, че има гаранция, че няма да се пукне, но поне вероятността да се пукне намаля, като се направи по този начин. Това е то за сега. Другата стая е по същия начин. Там също. От тази страна сме го изпълнили, подготвили, вече малко се слага ъгълчето. А е от тази страна, само позапълнихме някои по-големи дупки и днеска ще сложим мастара и ще го изпъним като хората. Ще изпъним ето този ъгъл, за да е готов. И от там нататък действаме подред и запълваме. Това е начин, по който ще работя. И така, сега ни предстои да изправим ето тази плоскост тук и да изравним така, че стане както трябва. За тази цел правим следното нещо. От тази страна на стената нанасяме недебел слой, тънък слой с гипсовата мазилка. След което използваме ето такъв мастар, който е в обязателно слагаме ъгъл към мастара. Подпира се по този начин, залепва се върху този слой мазилка, който сме сложили, нивелираме го, запълваме и със специален нишан, който сме си подготвили, изтегнаме запълнения разтвор, за да се изравни както трябва, след което махаме мастара. Значи обязателно се слага ъгъл в мастара в дадения случай, защото ако не е ъгъл в мастара, става следното нещо. Ъгъла, който правите, излиза пълна лъка при новостта. Т.е. мастар вече не може точно да фаните ъгъла тук. Това е причината да се използва ъгъл. Вариантите за хващане са два или с скоби, вратата се отваря и се слагат скоби горе и долу. Или просто трябва да имате някакви под ръка, който подпира време на мастара, докато изтеглите това нещо. Сега ще ви покажа как става това.
Показвам как се изправя ъгъл от този преди подготовката за слагане на алуминиев ъгъл и изтеглянето вече окончателното на стената и на самия ъгъл. За да може тази вътрешната страна да бъде права, трябва предварително да подготвим самия ъгъл. Как става това? Подготвяме. Значи първото нещо, което правим, използваме гипсов разтвор в даден случай. Правим един тъмък слой, върху който ще залепим на ъгъл. Причината да слагаме този слой е, че ако сложим на право ъгъл, тук остават пухини, които много трудно се запълват след това. Допълнителният положителен ефект е, че когато сложите на стара, когато има този слой, той се залепва плътно до стената и се държи по-добре. Не е факт, че ще се запълни всичко, но горе-долу трябва да се подготви. За хващането на ъгъла използваме ето такъв ъглопластар. И от към страната, която го залепваме, хубаво го намерим. Това се прави с цел да може мастара по-лесно да се отлепи, като го изтегляте след това. Залепете го така, че да прилепне плътно. Разтвора, който издава от тази страна, го обирате. Както виждате, мастарът остана залепен и сега трябва и един човек, който го подпре за една-две минути или го фащате с коби. Вместо ще дошли подпрежда малко. Ето тук мине с кръка долу и ръката долу. Само че не този крак под приза, но ти си изследваш нататък да ми се научи шестът работа. Така. Взимаме мишара съответно и почваме да изтегляме с него.
Вижда се дали ще има нужда да се пълни някъде. И се изправя както трябва. На място смитришетата е малко по-кофти. Там трудно се бърка и просто смитрийката се заглажда леко или с маломашката. След като вече сме изтегнали, мастара се изтегля последния начин. Навътре. Това, което остава на полето, просто се изчиства от състава и се измива мастара. Ето крайния резултат, който получихме. Изпъната ъгъл, както трябва, равен е. И от тук нататък вече много лесно се работи. Сега, ако имате съмнение, че тук на стената сте напълнили повече, пак с такъв ъгъл изтегляте това ъгъл, който използвах аз. Значи, за какво става въпрос? Хващате долу някъде. Хващате и горе. Ето по този начин. Изтегляте навътре към стената. За да може да свалите още повече, сваляте на по-ниско ниво и отново изтегляте навътре по този начин. Излишното остава на мастара и после го махате след това и това нещо е готово да се слага ъгъла и да се изтегля от тук нататък. Тия видите стават идеално равни и ъгъла се слага много лесно и се работи много лесно.